тука карамфила, как ще ти? Аз ви казах, че трябваше да тръгнем да как Турни го. Я го връши, пайка. Дай един такова. формейко трябва такова. Едно там, даме, ключ нямаш ли? Ключ нещо имаш ли? Не, аз Човека има, той ще ви я даде. чакай да върна. Веко, Ивана, То се лъзга той като такова, да. Ма нема... снимаш, бе, да ми снимаш, хуя да ми снимаш, бе. Снимам как Оп! Паджеро ще дръпа трактор и умезе. Гледай сега емоции. Двата покажа. Трябваше Дай да това, взема бе. верно бутушите и шапката и... Ти с тия маратонки. А карамфила ще дойде с опущата и с... Мито ще го заглавите, бе. Байке, дай му задна. Да буксува и той ще топне. Не, бе, да. Включи му задна, буксува, Иванчо, ти му помни. Да. Бега, бега, да не свъркне. Ооо! Бега, да не свъркне толкова, той отне в кракаче. Нема го. Дай, байка! Дай, дай. Байко, Иване! Дай газ! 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 Нема, трябва да се ряз, байке. Нема. Газ! Дай, бе! Ще го дръпне. Ще го дръпне! Ще го дръпне. Насяцане! Ой, нацяцане! Върни го малко! Той се... Той те купна. Шалека е ритъм, аз Днеска са вънен приключени. Абе, не към песпата, бе, надолу, бе! Да качи са, бе, не, бе. Дай, дай, дай!